С това излияме отново Твоето свято, през свято име на това място. Да благословяват, Господи, моите брати и сестри, във всяко едно добро дело, Господи, да има финанси, Господи, в живота им, Боже. Да има много финанси, Господи, така защото да не бъдем оскъртни, Господи, да не бъдем лишени, да не бъдем сиромаси вече, Боже. Защото Твоето присъствие има богатство, веселие и радост в святия Дух, Господи. Алелуя. Виждам праведници на това място. Виждам праведници на това място. Виждам праведници на това място. Виждам праведници на това място, брати и сестри. Виждам праведници на това място. Вдигни главата си и кажи: аз съм праведен. Аз съм праведен. Аз съм направен съвършено. По Божий образ съм създаден. Не ви вярвам, брати и сестри. Не ви вярвам. Има ли праведници тук? Има ли праведници? Има ли Божии люди? Божии синове и дъщери? Халелуя! Айде сега всички нека да изправяме едно, да декларираме. Аз съм свободен. Аз съм свободен. В името на Господ. В името на Господ. Аз ще следвам. Ще следвам Неговото свято име. Неговото свято име. И ще се подчинявам. И ще се подчинявам На всяка духовна власт. на всяка духовна власт, Чиято Божия ръка ще наставлява нашия пастор. С това ние го почитаме на това място. Това, че ние го почитаме на това място. Слава на Господа! Слава на Господа! Че ние имаме пастор. Че ние имаме пастор. Че ние имаме Бог. Че ние имаме Бог. Който ще ръководи земният пастор. Че който ще ръководи земния пастор. Слава на Неговото име. Слава на Неговото име. Аз съм щастлив. Аз съм щастлив. Аз съм радостен. Аз съм радостен. Затова се заповядвам. Това ти заповядвам. Дяволе, махни се от животът ми. Махни се от семейството ми. Защото аз вече не съм слаб. Но аз съм силен. Чрез Господ Исус. И ще благоуспявам. Във всяко едно начинание. През всичките дни на животът ми. И Господ Бог е отясно ми. И аз няма да се поклатя. Защото моят Бог, Той не може да се поклати. Той не може да падне. Той не може да умре. Затова и аз няма да умра. Ще живея всичките си години. Ще живея в съдбата си. Като време, като това. И кажи му на праведния, че ще му бъде добре. Ще му бъде добре. Църква, ще ти бъде добре. Ще ти бъде добре. Църква, свободна си. Свободна си от всеки един грях. Защото Исус Христос плати цената. И ти си свободен. Ти си свободен. И ти вярвам. Църква, свободна си. Братко и сестро, ти си свободна. Ти си свободна. Изправете се всички. Вие сте свободни, брати и сестри. Вие сте свободни от това място. Свободни сте. Окуражени сте. Не чрез мен, не чрез кой да е, но чрез Божия Дух. Какво ще направиш, ако дойде трудност, братко и сестро? Какво ще направиш? Ще застанеш срещу тази трудност и ще кажеш: махни се, Сатана, мини зад мен. Хайде. Махни се, Сатана. Мини зад мен. Аз съм глава. Не съм опашка. Аз съм създаден. Да излиза любов от мен.
не омраза, не лицемерие, не лицеприятие, но аз съм създаден да обичам Господ Бог Исус. Затова аз се радвам. Хвали ръката до тебе, който е брат и сестра ти. И кажи, че обичаш брат и сестра си. Кажи му, че ти не си сам. Ти не си сам. Не си сам, брат и сестра, в твоя проблем. Ти не си сам. Исус Христос е дал Духът си в тебе като залог и Той ще ти помага през всичките дни на живота ти. Ще ти помогне. Но няма да стои, когато вижда, че ти страдаш. Ако някой от нас страда, брат и сестро, той ще направи следното. Ако някой страда за неговото име, той ще направи, както направи този благоприятелен акт на Дякон Стефан. Дякон Стефан каза пред всички, че вижда небесното царство и Синът човешки седнал отдясно на Отца му. И всички искаха да го убият. Всички започнаха да удрят с камъни Дякон Стефан, но Господ Исус не стоя. Той не стоя на стола си. Той се изправи и отдаде чест и поклон. Той се поклони пред този акт на смърт и каза на Дякон Стефан, ти не си сам. Ти не си сам. И аз днес казвам на тебе, братко и сестро, ако ти страдаш за Божието име, ти не си сам. Господ се изправя от стола си и гледа. И Той те подкрепя. Подкрепя ти във всяко едно начинание, за което ти искаш да мечтаеш. Брати и сестри, някой от вас е спрял да мечтае за живота си. И някой е забравил как да живее живота си на тази земя. Защо? Защото някой е посадил горчиви корени в него. Някой е скъсал крилете му. Но тази вечер Господ Исус Христос ще даде хлеб. Ще те освободи, ще ти присъди нови криле. Така, защото да живееш нов, благоугоден живот за Господа. С това ни спирай, братко и сестро, да мечтаеш. Защото точно в твоите мечти, точно в твоето бъдеще, Господ Исус казва, че аз имам бъдеще за вас и моите мисли не са като вашите. Затова не се безпокой, не се страхувай. Бог е дал Словото си и 365 начина е доказал и казал, не се бой. Не бой се, аз съм с теб. Аз ще ходя пред тебе и ще оправям пътеките ти. Господи, нямам работа, нямам пари, гол, беден съм. Да, Господ вижда, че ние нямаме пари, ние не сме много богати. Ние не сме хора с високо потекло в този свят. Но има нещо, брати и сестри. Останите още малко. Дявол отива и многократно ни засажда мисли в умовете ни и ни казва, вие сте отхвърлени, вие сте цигали, мангали. Може да сте чули това послание, но това послание, вярно, че наистина е от Святия Дух. Дявол казва, той ни обижда, той ни разрежда, разединява ни, като цигани, като мангали, презирани, и той сее света в нас. Но Господ Бог стои и казва, цигани, мангали, каквито и да са, те са мой народ. Те са мой народ, избран народ, свещен народ. И те не са второ, трето, пето качество. Те са първо качество. Отдай слава на Господа, халелуя. Ние сме цигани, но носим Духът на Господ Исус Христос. Ние може да сме мангали, но носиме любовта на Господ Исус Христос. Така, защото когато излизаме и благовестваме, това благовестие да бъде свободно за онзи, който иска да се покае. Халелуя. Може да седите, брати и сестри. Халелуя.
О, почитаме Ти, Святи Дух, на това място. Халелуя. Почитаме Ти, Господи. Величаваме Ти, Боже. Господи, Ти си постановил, Господи, как да процедира тази служба. И Святи Дух, Той не иска да спира, Господи. Затова, Боже, помогни ми да ни възпирам Святи Дух. Нека тече, Господи. Нека това помазание да тече, Господи. И да докосва Бога Ти си. Да промени живота Ти. Да й припомни, че те са свободни в кръвта на агнето. И да живееме като хора, които имат радост. И имаме радост, Господното име, халелуя. О, тази вечер и някак си различна, Святи Дух. Ти всяваш, в момента Ти всяваш в нашите умове картини. Ти ни показваш видение, откровение, пророчество точно сега. Господи, аз виждам точно сега в този момент, че някой ще намери нова работа с нови финанси, за които ще принесе към Тебе, Господи, за Божието царство на това място. Някой, Господи, ще прегърне призива си и ще благовества, Господи, и ще доведе души да покане това място. Някой ще пророкува, Господи, за живота си в окаяното си състояние на това място. Точно сега. Някой ще отхвърли греха от живота си, Боже. Мастурбирането, грехопадението от Стария Завет ще бъде заличено. Пожелаването на светските страсти пада точно сега. Халелуя. Интимността с Тебе, Господи, тя се приближава. Тя се приближава дори в нашите деца. Точно сега, Боже. Ние се поставяме, ние идваме пред Твоето свято име, пред Твоето присъствие, Господи. И Ти, който гледаш, Бог не те е забравя. Но внимавай, ако ти нямаш църква и нямаш тяло, ще бъдеш поразен и погубен от тяло. Затова намери мястото си, намери църквата си и остани там. Халелуя. Халелуя. Финансите нека дойдат върху моите брати и сестри. Боже, ние нямаме много финанси, но точно сега, Господи, нека всички издигнем ръце. Издигнете ръце, халелуя. Господи, ние приемаме, Боже, финансите, които Ти ни даваш. Ние приемаме, Господи, финансите, които Ти ни даваш. И ние няма да живеем в оскъдица. Няма да живеем в нищета. Няма да живеем без любов от мъжа и жената. Няма да живеем без Твоята обич. Ние няма да живеем, Господи, отхвърлени. Ние ще постигнем всичко с Твоята ръка. С Твоята ръка, Боже. Ще ни дадеш нов начин на покланяне, нова песен, ново помазание, нов разум, нов ум, нов дух. Халелуя! Слава на Тебе, Господи Исус. Нека протича, Господи, помазанието Ти. Нека протича върху моите брати и сестри. Виждаш, Боже, моите брати и сестри са дошли от работното си място. Боже, аз днес, Господи, не бях на работното си място, защото имах болки, Господи, в корема. Но слава на Твоето име, Господи Боже, че през болките можем да преминем и да слушаме на Твоето име. През кръвта можем да минем и да се поклоним на живия Господ Исус, който възкръсна за наше оправдание. С това ние сме праведници. Точно сега, Господи, дай картина, Господи Боже, на моите брати и сестри. Каквото желая сърцето да бъде полезно дело за Твоето име, Господи. Някой може да има нов автомобил, но нека с този нов автомобил да служи за Господи.
Така, защото и ние сме възкръснали в Него. Халелуя! Нека страхът от Господа да дойде върху нас. Нека страхът на Господа да дойде върху нас. Ново помазание. Ново ниво, Господи! Ново ниво! Нов класен, Господи Боже! Нека, Господи, с това ново поклонение, което ще дойде, да завладяваме нови места. Да завладяваме души за Господ Исус Христос. Халелуя! Слава на Господ Исус! Благослови отново, Господи, нашият пастор Божий, пастор Иван Иванов. Благославям, Господи, домът му, фамилията му, Господи Боже, нека от новата фамилия, от неговата фамилия, Господи, да излизат служители, да излизат слуги. От децата му, Боже, нека да излязат хвалители, Господи Исус. Нека това потомство, Господи, да стъпи на здрава основа и така да ходи, и така да разобличава, да получава. Че така, че адът да трепери. Издири моите брати и сестри, да изживеят годините, всичките си години. Никой да не умира преждевременно в името на Исус. Никой да не умира преждевременно, но да изживее годините си на тази земя. Да изживее годините си, служейки на Господ Исус Христос. Бъдете благословени. И към Божията благодат и мир да бъде с вас. Халелуя! Време да преминем към Слово. Ако някой си мисли, че това е проповед, ще ви отнема още време. Халелуя! Слава Господ Исус! Ще започна. Миналата седмица пастор Иван започна Словото, за което ме насърчи това послание и слушах посланието отново на работа в къщи, докато Святият Дух ми проби в мен, защото аз самият понякога имам стени. Докато не разобличи моите дела и да отворя ушите, така защото да разбирам и да насърчавам за благото на Христос, за Неговото тяло. Това сте вие, брати и сестри. Ние всички заедно сме тялото на Господ. И брат Иван, пастор Иван каза едно, че той сам не може. Вярно е. И аз сам не мога да пея, нито да ви насърчавам. И аз не мога. Който и да е от вас сам не може. Но всички заедно трябва да преминем през нашите проблеми. Понякога нашите жени не ни слушат. Понякога ние мъжете малко прекаляваме. Да. Но каквото и да имаме, нека се остане вкъщи. Нека се остане вкъщи, когато дойдеме, да влезе в хармония, в единство, в поклонение. Поклонението на Святия Дух. Когато се прибереме, това първото си разбрал тук, братко и сестра, с това помазание, което си прием, ще влезе в дома ти. Ще влезе в дома ти, казах. Това помазание ще влезе в дома ти. И това помазание ще влезе в дома ти и ще каже: махни се от дома ми. Ти нямаш време, нямаш място да ме бъркаш, да ме объркваш от Словото. Аз искам да се моля, не мога да се моля. Аз искам да чета. Нещо друго се случва в дома ми. Има проклятие, брати си. В периодите на това време, докато не чух проповедта в неделя на Възкресение, не разбирах, че има проклятие в семейството ни. Че ние искаме, имаш желание, но не можеш, нещо те отклонява, нещо те накърпва, някой ти звъни: ела, помогни ми. И твоята работа винаги не е слушна.
твоята работа винаги не е свършена. Прибира се у вас от работа уморен си. Уморен си, взимаш си един душ и казваш, гладен съм. Но ти си се подготвил. Ти си се подготвил още когато си бил на работа. И казваш, днес ми е трудно. Днес много ме ядосват. Много ме клевят, Господи, но само да се прибера. Само да се прибера, да видя усмивката на жена. Виждам как се смеят сестрите. Или жената казва, само един път да се прибера и да прекърна мъжа си. Сестри, прегръщате ли мъжете си? И чуха ми, сестри, Господ Бог ви е дал такива прекрасни мъже. Братя, Господ ви е дал такива мъдри жени. И ще продължава Господ Бог да ви дава. Защо? Защото ние сме избран народ да свещенодейства, да носим благата вест, да живееме в богатството на Христос и така, когато станеш приятел с някой друг, той да бъде благословен от теб. Как ще стане? Вярвай, Бог ще ти покаже по какъв начин ще ти употреби вътрешния ден и ти ще бъдеш полезен за небесното царство. Искам само още нещо да ви споделя. Господ Исус, когато е бил на земята, се е качил на едно високо място и се е стекла едно множество хора, голямо множество хора. Дошли са много хора да чуят какво Господ Бог има да им каже. Но все още, когато те бяха там, те не бяха църквата, брати си. За което тази вечер вярвам, че ще разберете и ще ви тласне на ново ниво в молитвата, в разбирането и в живеене. Защото някой от вас е спрял да живее. Но Господ иска да продължаваш да живееш. Да продължаваш да се радваш. Когато това множество се събра, бяха много насърчени да чуят, защото знаеха, носи си голям слух за този Исус, че е вършил чудеса знамения и че превъзхождал дори най-големите мъдреци. На Господ там им каза едно: искайте и ще ви се даде. Хлопайте и ще ви се отвори. Търсете и ще намерите. Братко и сестро, този стих не беше за църквата. Този стих не е за нас. Този стих е, когато излезеш да благовестваш, когато видиш, че и душата е в окаяно състояние. Сподели от това слово, да го превдигнеш. Но словото за църквата не е това. На Петдесятница, когато нашият Господ се възнесе, на Петдесятница се оформи църквата. Тогава се оформи църквата. И какво каза? Той каза на Петър: в мен са ключовите. Пастора да каже кои ключови бяха. Ада и на смъртта. Ключ. Слушайте внимателно, брати и сестри. Бог е дал ключ. Не такъв ключ, какъвто имаш у вас. Ключът е помазание. И тази вечер, брати и сестри, вие искате ли ключ за вашето бъдеще, за вашата немотия? Искате ли ключ? Алелуя. Не чувам всички. Искате ключ, не?
Алелуя. Тази вечер ще бъде ключ, който ще отвори небесни дарове за вас. Но не по начин, както Матия 7 глава казва. Искайте, ще се бъде. Ако дойде дъщеря ти или синът ти у вас, където е отраснал, ще ти каже ли: мамо, тате, ще ми дадеш ли малко хляб? Питам църквата: ще ти каже ли това? Няма да ти каже. Аз имам две деца и моето дете, когато се прибира от училище, тя не ме пита, нито мен, нито майка си. Отваря ходилник. Отваря го и се взима. Нещо не разбрахте. Отваря и се взима. Не казва може ли, не може ли. Кой днес пита? Кой днес пита може ли? Чудо човек. Той идва на вратата ти, звънчи или чука: братко, сестро, може ли ти хляб? Може да даваш му хляба, но не може да му дадеш ключовите си от къщата. Защо не може да му дадеш ключовите си от твоята къща? Защото той не е част от твоето семейство. Но онзи, който е част от твоето семейство, той има ключ. Той има ключ. И той може да влиза и тези се, когато си иска. Затова, когато идва бедствие, когато идва проблем върху нас, молитвата ни трябва да се преобрази. Молитва на вяра не е това: Господи, моля те, изцели ме, Господи. И Бог да каже: ако плачеш още малко 5-10 пътя, ако хванеш 20 и после, тогава ще дам. Бог казва: аз съм ви дал всичко. Вземи го. Вземи го. Имаш ключ. Вместо да казваме: Господи, дай ми работа, ти може да нямаш работа. Но изстани като мъж и жена Господна в събранието и казвай: Боже, благодаря ти за тази работа. За коя работа, бе? Благодаря ти за тези финанси. Къде си то? Той е глушак, той за финанси благодаря. Благодаря ти за изцелението, Господи Исус, преди 2000 години. Вярата ще отключи. Това е ключът. Понякога не ни достига тази вяра, защото зле сме научени. Но вярвам, че чрез ръководството на нашия пастор, църквата ще се научи как да се моли, как да ходатайства. За всичко казва благодарите. И за всичко се молите. Но с благодарство. Вижда, че детето ти е болно. Вижда, че предстои някаква операция. Нещо лошо се случва. Не моли Господа да го направи. Просто кажи: благодаря ти, че ти си го направил. Благодаря ти, Господи, че ти си ми дал финанси, дал си ми работа. Благодаря ти, Боже. Вярата. Брат Банко е тук и той може да бъде свидетел. Когато тази коварна болест го бе застигнала, този тумор, толкова много братя го обкръжихме и го насърчавахме почти всеки ден. Почти всеки ден. Но не можахме да го стигнем. Докато сам той не разбра къде е ключът. Докато сам той не разбра, че вярата отключва. Нашата вяра отключва. Не е нужно да искаме, да хлопаме, да търсиме. Не е нужно. Те трябва да те гонят. Те трябва да те търсят. Работата трябва да те потърси. Финансите трябва да търсят твоя джоб, да влязат. Не ние да ги търсиме с нашия си ум. Затова Господ Бог казва: давам ти ключовете на ада и на смъртта. По-назад казва: грехът лежи. Къде лежи?
грях лежи на прага ти. Когато излезеш, ти си стъпва в него. Но когато се научиш и вярваш, че ти имаш прочути и вече ти не си грешник, а си оправдан, ти си праведник и излизаш и казваш на дявола: аз съм правдата на Христос. Защото не аз живеем, Той живее чрез мен. Затова внимавай, когато излизаш от вратата си. Как излизаш? Скарваш се с жена си, с детето си и излизаш. Ти си уловен. Уловен си в греха. Когато излизаш, трябва да излизаш с истина и с ясната презумпция, че ти си праведен. Ти си праведен. Божието царство, Бог казва: аз идвам за чиста и свята църква. Тази вечер вие сте очистени, святи. Затова задръжте го това. Вярвай в това нещо. Дори утрешния ден да се грешиш, за което не е стимул да грешиш. Но ако и да се грешиш, не те прави грешник. Отново си праведен, защото ти стоиш пред него. Ти не се криеш, както стария Адам се скри. Къде си Адам е? Той се скри. Така, ще прочита. Слава Тебе, Господи Исус. В Стария Завет, Битие, 3 глава. И тази вечер очаквам от сестрите да бъдат много насърчени. Очаквам, пак ще го кажа, от сестрите да бъдат насърчени. Пак очаквам от сестрите да бъдат насърчени. Амин. Толкова е трудно. Брата и сестри, толкова е трудно, когато Божието Слово идва върху вас и ти не отваряш устата си. Много е трудно. Не може да ти донесе добро, когато ти не го приемеш. Ако само седиш и ме гледаш как съм облечен, но не казваш амин и не вярваш в това Слово, то няма да ти помогне. Няма да ти помогне. Ако аз вярвам за това Слово, то ще помогне на мен. Ами на тебе. Целта на Словото е да помага, да ви изважда, да ви поставя на високи места. Защото Господ Исус умря и възкръсна и казва: аз съм отдясно на Отца си. И онези, които са в мене, ще ги поставя на високи места. Вие сте на високи места точно сега. Халелуя. Благодарим Ти, Святи Бог. Битие, 3 глава. Ще почнем от първия стих. Защо отварям това битие? На първо място Святия Дух ме е наклонил да говоря. На второ място казвах преди известно време: защо нашия пастор все битие чете? Защо този човек само битие чете? Защото в битието той е много голямо. И Святието ми казва: не бите, просто чети. И ще разбереш. Алелуя. Четеме от първия стих. А змията беше най-хитра от всички полски зверове, които Господ Бог беше създал. И тя рече на жената: истина ли казва Бог, да не ядете от всяко дърво в градината? Жената рече на змията: от плода на градинските дървета можем да ядем, но от плода на дървото, което е сред градината, Бог каза да не ядете от него, нито да допрете до него, за да не умрете. Сега внимание. Халелуя. И като видя жената, че дървото беше добро за храна и че беше приятно за очите,
дърво желателно, за да дава знание, взе от плода му да яде. Даде и на мъжа си да яде с нея, да и той яде. Тогава се отвориха очите и на двамата, и те познаха, че бяха голи, и съшиха смокинови листа да си направиха препаски. Ще спра до тук. Бог да благослови сестрите, жените, дъщерите, слугините. Какво ви прочете точно сега? Няма да питам пастора, той знае. Но ще кажа това, че това, което прочетох, е падението. Падението на човечеството. Как се е достигнал до греха? Но първият виновник, сестри, не се сърдете, е жената. Защо? Битие казва, че жената видя. Жената видя, че то беше добро, на наглед красиво и желателно. Да. Когато исках да се оженя, когато видях жена си, аз сам я видях. И тя ме видя. Но докато аз се пожела, тя ме пожела. Жената, вие сте един скъпоценен дар. Жени, вие сте един скъпоценен дар, които носите живот, давате живот, имате свободната воля. Ако и да ти се роди дете, ти има възможност и да го родиш. Може да го убиеш, може да се гневиш, може всичко да направиш. Защото има свободна воля. Но падението стои във фактора първо на един човек. И това е семейството. Понякога казвате, защо мъжът ме го направиха сега пастор? Аз го знам. Знам го колко може, знам го колко прави. Защо сега не го направиха? Защо? Защото Господ Бог иска да възстановява семейство. Той не иска първо семейството да бъде възстановено и тогава той да следва пътя си. Най-напред Бог казва у тези слабите, елате и в мене ще станете сила. Тази ваша сила ще зарази и ще укрепи и други семейства. Но когато мъжът и жената са в единодушие. Това не означава, че като мъжът и жената са в единодушие, да речеш на мъжа си да го хване за носа и да го командориш. Много внимавай. Защото ако и той да те послуша, няма проблем. Той може да те послуша. Но по този начин ти си навличаш отново проклятието на тази Ева. Отново това проклятие, което ти си разрушил, то отново ще те преследва. И ти няма да знаеш как да живееш в този свят. Вместо това, издиви мъжа си. Може да кажа много неща също мъжът ти. Той е такъв, той е измамник, той е глупа, той е голяма работа. Ставаш и казваш, слушай какво ще ти кажа. Моят мъж е най-добрият. Не чуха ми.
Чуха ми от сестра Минка. Аз казах, Моят мъж е най-добър. Моето семейство е най-добро. Издигни семейството си. Защото ако ти не издигаш своето семейство, то значи, че Бог е разделител. Той не е събирач. Затова ние трябва да издигаме жена си, мъжа си на всяко едно място и да ни даваш дума срещу мъжа ти. Ако ти оставиш дума срещу мъжа ти или мъжът остави дума срещу жена си, то значи, че вие не сте семейство. А жената знаем защо е създадена. Специално ние мъжете знаем. Да ни бъде помощник. Да ни бъде помощник във всичко. Не само в църквата, на всичко, на всяко едно място. И когато се благовества, жената да слуша как, по какъв начин може да помогне, не да възпира мъжа си, не да го хули. Това слово много внимателно го чуйте, брати и сестри. Много внимателно, защото няма да се повтори. Брат Банко многократно е казвал, още когато сме влезли, миналото ни е заличено. И Бог не го интересува точно вас, в какъв начин ти си съгрешил. Той не го интересува вънка какво си казал и как си влязал. Свърши се. Заличено. Защото ти си в Неговата благодат. И тази църква се казва благодат. Защото не е заслужено. Ние сме тяло Христово. Не, че заслужаваме. Господ Бог ни е направил тяло. Грехопадението на първия Адам дойде от жена. Сега искам да премина. Йоан. Йоан 20 глава от 11 стих до 18. О, Святи Дух, Ти си тук. Алелуя. От 11 стих до 18. Който има Библия да се отвори, който няма, знам, че всичко знаете. Амин. Има ли праведница в това място? Издигни ръката си, като си праведник. Халелуя! Радвай се в Господното име. Радвай се, че Господ Бог ти е дал нов живот. Радвай се, че Господ Исус възкръсна. В неделята не можахте много да се радвате. Тази вечер ще се радвате. Специално жените ще се радват и ние заедно с тях. От поради факта от този стих четеме Йоан 20 глава 11 стих. А Мария стоеше до гроба отвън и плачеше. И така, като плачеше, надникна в гроба и вижда два ангела в бели дрехи, седнали там, където бе лежало Исусовото тяло. Един от към главата и един от към нозете. И те казват, слушайте какво казва Мария Магдалена. Онази, която Бог освободи от злите духове, взе нейния товар, взе нейния срам. И те казват, жено, защо плачеш? Казва им, защото дигнали Господа моя и не знам къде са го положили. Като рече това, тя се обърна назад и видя Исуса, че стои, но не го позна, че беше Исус.
казва Исус: жено, защо плачеш? Кого търсиш? Тя като мислеше, че градинарят, каза му: Господине, ако ти си го изнесъл, кажи ми, къде си го положил и аз ще го дигна. Исус и казва нещо: Марио! Марио! Минке! Цанке! Имануила! Катю! Някой друг няма ли се каже името? Кажи си името му, дочки. Дочки! Господ ви вика по име. Халелуя! Амин. Халелуя! Мария, тя се обърна и му рече на еврейски: Ревуни, което значи, ще дам на пастора да каже учител. Бог да го благослови. Казва Исус: не се допирай до мене, защото още не съм се възнесъл при Отца, но иди при братята ми и кажи: възнасям се при моя Отец и при вашия Отец и при моя Бог и при вашия Бог. Ще спра тук. Господ Исус, нашият славен Господ Исус, грехопадението е дошло от една жена. От една жена целият свят е паднал. Брат Гошо попита преди 2 служби: как може една жена да бъде по-силна? В дадените моменти аз съм го виждал в моята съпруга. В трудности, в някакви по-особени трудности, как тя е по-силна от мен. Но макар и всичко аз не признавах. Но тази вечер, който има ученика слуша, жената има голяма сила. Но не сама. Но не сама. Има сила, защото стои някой зад гърба ѝ. Някой носи тимотата ѝ. Някой носи нейния нрав. Някой носи нейните проблеми и мъки. Сама тя е силна. Но това беше. Тази велика беше в Стария Завет. Защото видяхме, че първо лидерството на семейството, жената предяви права да стане тя пред мъжа си. Но видяхме, че когато тя го стори, той я слушаше, Адам я слушаше за всичко. И той даде властта. Позволи да го носи, да го води за носа. Защото той много я обича. От нея, от него е. И той се любовал. Той я обича много. Но тя, когато е разговаряла с тази змия, е приела друг дух. Приела е друг съвет, не е много от мъжа си, а от чуждата намеса. Като е каза, посял е съмнение в нея, като каза: сигурно ли си, че няма да умреш? Да виж си ти. Погледни се колко си хубава, колко си мъдра, колко си грамотна, погледни се. И аз вземи малко преди това мъж, че омаршавял. Постигни го, направи го мъж. И тя е повярвала в това. Затова грехопадението е дошло от жената. Защото първо тя е поела инициатива. Докато беше Адам сам казва словото не, той не можа да се греши. Но Ева, онази, която беше от него, тази
бъдете силната. Собственото семейство нанесе голямо проклятие на собственото семейство и падна цялото човечество. Но сега, когато Господ път възкръсна, виждаме отново, че отново избира жена. Отново избра жена да се покаже и да го направи какво? Знаете ли какво значи да бъдеш апостол? Ако не знаете, апостол значи да носиш благата вест. Да носиш благата вест. Чинът за апостолство е точно това. Да носиш благата вест. Какво ще кажеш? Жената няма право, бе. Тя няма право как ще проповядва, как ще благовества, как ще стане това нещо. Да, нямаше право в Стария Завет. Защото там е постановил системата според 10 заповеди. Но когато видя, че жената не бе склонна да спазва това нещо, а бе склонна да взима чужди морали и чужди съвети, той казва: до тук си. До тук си ти жена. Но сега той възражда новата жена, в която вярвам, че ще се роди във вас. Мария. И Бог ви вика по име: Марио! Ти го поглеждаш и казваш: Равуни! И той казва: иди. Бог, когато възкръсна, първо каза на жената: иди при братята ми и им кажи, че аз съм жив. Каква е Мария? Аз ще ви кажа каква е. Дори Библията да ни ги оформя. Първият апостол е Мария. Първият човек, който донесъл благата вест, е Мария. Но днешно време, когато виждаме, че има мъж и жена, които следват Господа и са новородени, към мъжа имаме почет, но към жената никаква почет. Но слушайте внимателно. Господ Исус и Отец какво са? Едно са. И Отец казва: ако вие не заобичате сина ми, и мен не обичате. Ако аз не обичам сестрата на моят брат, аз не го обичам, значи. С това жената е по-силна точно в това. Да говори. Да, точно в това да говори, да носи благата вест. И онова проклятие в Стария Завет свърши се. Свърши се. И Бог е постановил мъжа и жената да бъдат едно. И казва: вече няма мъжки пол, няма женски. И какво ще стане, ако жената иска да проповядва? Църквата ще избяга. Някога във времето аз бях много ревностен поради този закон. Защото закон е. На друго място апостол Павел е казал на Тимотей: препоръчва. Да, хубаво е да бъде мъж, но този мъж да има жена. Не да бъде без жена. Защото един сам мъж не може да опознава неговите си страсти. Нито пък сама жена да опознава нейните си страсти. И така да проповядваш, и така да говориш. Това съм съгласен, че не е правилно. Но ако мъжът ти и жената ти са от Бога, никой не може да те отнеме правото.
Все едно аз да ти кажа, спри да живееш. Спри да живееш твой призив. Бог иска да живееш призива си. Но днес насърчението е от към тази част, че жената може на първо място да бъде помощник на мъжа си, на второ място да извърши делото. Да го извърши. Без да се съобразява кой какво ще каже. Аз днес казвам и на онези, които ще видят и ще ми осъдят. Да, някога и аз казвах и благовествах и бях много ревностен. Жената няма право да проповядва. Жената няма никакви права. Няма. Това беше Стария Завет. Все едно да кажеш, днес не виждаш какво се случва. Че жената има по-големи правомощия. Жената знае как да овладее точно една ситуация. Защо? Защото на първо място, ако тази жена е приела Господ Исус и се е новородила, не тя живее. Кой живее в нея? Искам църквата да го каже в един глас. Кой живее в жената? Христос. Кой живее в мъжа? Христос. Така че, кой може да проповядва? Само мъжа ли? Само мъжа ли? Уверете се, освободете се от този менталитет. Време е Господа да те постави на високо и не да гледаш жената да презираш. Ако тази жена на първо място е покорна на мъжа си и следва мъжа си, никой няма право, когато жената има слово да сподели, никой го споделя. Защото когато Мария отиде и каза на учениците на Господа, много силите, Петър и Йоан, всички ги знаеме, трепериха там в стаята, оплашени. Две жени влизат и казват, нашият Господ Бог е възкръснал. Защо плачете? Защо треперите? Знаете какво казаха учениците? Ако Господ Бог е възкръснал, ще се яви първо на нас, не на вас. Как мислите, че учениците са постъпили с техните сестри? Те ги виждат, идват насърчени, идват пламени. И те им казват, ако Бог е възкръснал, Той първо на нас, на мъжете ще се яви. Да, виждаме писанието на кого първо се яви. На кого първо се яви? Знаете ли защо се яви на жената? Ще ви кажа. Защото жената е чиста по сърце. Чиста по сърце. Жената е чиста по сърце. Жената е чиста по сърце. Жената е чиста по сърце. Какво казва писанието? Кой ще види Бога? Чистите по сърце. Преобраз жената кой е? Бог да благослови нашия пастор. Църквата, преобраз е жената. Затова Бог избра жената. Пророчески картина е дал, че ще дойде и ще се покаже на чиста църква. Халелуя! Колко е приятно! Колко е приятно първо от мен да събори Господ да разруши, да промени моя мироглед към жените. Защото мирогледът ми беше такъв. Да, почитам мъжа, но жената тя сама да се почита.
И съм стоял много далеч от самото благовестие. И съм казвал, аз излизам благовествам на мъжи. Как да благовествам на жени? Не мога на жени. Знаеш ли защо не можеш? Защото презираш жената. Затова не можеш. Но когато спреш да презираш жената, ето ти още един ключ. Когато спреш да презираш мъжа си, ето ти още един ключ. И пред тебе ще се отворят врати. Ще се отворят. Пред тебе няма да има невъзможни неща, защото пред тебе няма друг стои. И това е възкръсналият Господ Исус. Дай слава на Господа, халелуя! Господ Бог е възкръснал заради нашата правда, за да ни оправдае, да ни изкара от мъсотията, като мъже и жени. И жените имат права, както мъжете. Но когато стоят в покорство, ако жената е непокорна на мъжа си, върху тебе дигне проклятието закон. Ако ти искаш Бог да снабдява и тебе, и да благославя тебе, да ти изведе в служение, следвай мъжа си. Не го дръж за носа си. Не ни зад него. Кажи, там където ти ме проводиш, там съм аз. И тези думи много придобиват, когато сме се оженили, сме се омъжили. Докато смъртта ви раздели, стой с мъжа си и стой с жена си. Каквито и битки да си имал преди, каквито и неспоходи и изкушения, може да сме харесвали други жени, може да сме имали други жени, свърши. Това е било в миналото. Свърши се. И вече ние сме ново създание в Господ Исус Христос. Ново създание, което обича мъжа си, обича жена си. И където е мъжът, там да бъде и жената. И където е жената, там да бъде и мъжът. Където е църквата, там да бъде Христос. И където е Христос, църквата да бъде там. Отдай слава на Господа, халелуя! Отдай му мощна слава! Изправи се, отдай слава на Господа Исус! Изправи се! Ето на такъв Господ Бог ще служиме! И то си цар велик, халелуя! Който не е разделил мъжа и жената, но ги е събрал в единство. Халелуя! Нека всички се помолим, халелуя! За цялото ни бъдеще, като тяло Христос, да се починем един на друг в Господа. И каквото и да дойде, който и каквото и да ни каже за наш брат и наша сестра в църквата, забранявам да се слуша това нещо. Ако брат и сестра ти първо не дойдат да ти кажат, да вярваме, не дай да вярваш. Не дай да вярваш повече. Защото много пъти повярвахме и цялото е разделено от всякъде. Но време е да се обедини църквите. Време е да се обедини цялото и да спре да слуша както Стария завет. Църквата послуша друг съвет. Време е да слушаш мъжа си църква. Слушай Господ Исус Христос. Халелуя. Отче Господи, в името на Исус Божий, тази вечер ти благодарим, Святи Дух, за това послание, за това присъствие на това място. Отдаваме ти слава. Издигаме ръце към Тебе, Господи Исус, който седиш отдясно на Отца ни, и Ти каза на църквата си: аз отивам при моя Отец и при вашия Отец. Аз отивам при моя Бог и при вашия Бог. Господи, Ти ни установи и ни даде Бог. Халелуя! Затова Ти отдаваме слава, Господи, и се покланяме, Господи, в тази вечер. Моля Те, Твоята протекция да бъде в моите брати и сестри и тези, които гледат, Господи. Променяй ги, Боже. Махни от тях, Господи, дай им слово за този стар менталитет, Боже, Господи. Както отвали камъните от мене, Боже. Отвали от тях, Господи, за да може свободно благовестието да протича, да няма препятствие, Господи, пред
Твоето благовестие, халелуя. И да достигаме, Господи, да достигаме душите Божи точно сега. Халелуя. Ти, който гледаш, разчупвам точно сега всяко едно проклятие. Разчупвам всяка една болест в живота ти. Време е да вярваш, не е време да бягаш, халелуя. Време е да вярваш, не е време да страдаш. Време е да живееш годините си. Не е време за умиране, халелуя. Халелуя. Пасторе, елай произнеси думи. Халелуя. Слава на Бога. На Бога, защото неделята каза простягаха обстоятелствата, но благодаря на Бога, че Той използва всеки, може да използва всеки, използва брата, неща, които искаме да ни кажем за жените. Тази рече се казаха. Амин. Благодаря на Духа, който говори чрез брата за това послание. Нали, само ще кажа няколко неща, че когато там Мария Магдалена Господ възстанови статута между жената и мъжа, равенството за служение за тялото Христово, не като семейство, а за служение в семейството си. Тя пак ще бъде майка, пак ще бъде баба, пак ще бъде съпруга, но като служение той възстанови жената равно с мъжа, за да служи за Господа, защото делото е само на Господа, а радостта ще остане за нас. Амин. И ние сме длъжни да вършим делото на Господа, който Той е предначертал на всеки един за нас, още при създаването на света, и начертал планът с какво да служим на Господа. И всеки е ценен пред Божиите очи. И всеки е инструмент в Божиите ръце. И никой не знае Бог кога ще използва всеки един момент, всеки един инструмент. Затова, че всеки трябва да бъде готов, независимо дали е мъж, дали е жена. Господ използва ли магарите да говоря за неговото дело? А какво ли става за човека, който даде сина си заради нам? Амин. Бъдете благословени. Бог да ме благослови. Цялата слава да бъдете на Господа и винаги да бъдете в силата и в духа на Господа. Амин. Може Господи, нека ни се покланяме пред Тебе, Господи, такива като сме, Боже. И Ти си наприял такива, Господи, такива като сме, Боже. И ние Ти благодарим, Боже, че Ти си наприял с недостатъци, Господи, но сме праведни по Твоите очи, Господи. И цялата слава, Господи, и цялата почет отдаваме на Тебе, Господи, защото няма друго име, Боже, освен Твоето. Твоето име, Господи, е над всяко име, Боже. И ние Ти благодарим за жертвата, Господи. И цялата слава отдаваме на Тебе, Господи. Защото, Боже, без Тебе няма живот, Господи. Всичко е гонене на вятъра и суета на суетите, Господи. Благословено да е Твоето име, Боже. Свят си, Боже. И цялата слава всичко отдаваме на Тебе. Амин.